SecuroServ – вашият щит за сигурност. Доверете се на професионализма и опита на SecuroServ. Ние предлагаме надежни решения за охрана, които гарантират безопасността на вашия дом, бизнес или събитие. Какво получавате с нас? 24 часа на седмица физическа охрана от сертифицирани специалисти. Бронирани МПС за превозване на ценен товар. Бърза реакция при инциденти и риск. Индивидуални планове, съобразени с вашите нужди. С SecuroServ вие не просто наемате охрана, вие инвестирате в спокойствие и сигурност. Свържете се с нас днес. Сигурност без компромиси.